Къщата на Райна Поп-Георгиева Футекова-Дипчева, останала в паметта на българите като Райна княгиня, е свидетелство за възрожденската архитектура на Панагюрище. Върху една от гредите на голямата дворна порта е запазен старинен надпис, сочещ годината на построяване – 1673 и първите собственици на къщата – Тасо и Михо. Част от сградата е най-старата запазена постройка в града, построена през същата година. Къщата се разраства в западна посока с приземен етаж за производствени нужди и жилищен етаж. Тя е представител на тревненския тип къща с характерен открит чардак, ориентиран на юг. Разположена е в дъното на просторен двор, в който се влиза от голямата дървена порта. Тук е домът на семейството на свещеник Георги Тасов Футеков, в който се ражда и израства Райна Поп-Георгиева, заедно с братята и сестрите си Анастас, Васил, Мария, Пена и Захарий. В разгара на подготовката на Априлското въстание 1876 година Райна Поп-Георгиева Футекова е 20 годишна и тя е учителка в местното девическо училище. Именно на нея се спира главният войвода Георги Бенковски и комитетските дейци да възложат задачата да извезе главното въстаническо знаме. Много са интересни сцените, които са изрисувани. Това е лъвът, който е стъпил върху полумесеца, разперил лапи и над него присъстват известни са сакралните думи свобода или смърт. Интересното е, че присъстват и двете буквички ПО, Панагюрски окръг. В подготовката на извезването на знамето дейно участие взимат и приятелките на Райна Поп-Георгиева Футекова, Милко Озунова, Цвята Зографска, Мария Нейчева, Мария Джуджева. Знамето е везено по домовете, като последно е привършено тук, в този дом на бъдещата панагюрска княгиня. Ето какво пише Райна княгиня в автобиографията си. На втория ден на свободата знамето бе довършено. Тогава по желание на гражданите трябваше да го взема на ръце, да препаша сабя и револвер и да седна на избран кон, за да премина през целия град и да оповестя на събралия се по улиците народ, че 5-вековното турско иго е отхвърлено завинаги. Това беше най-тържественият ден на нашата кратковременна свобода. Тежка е съдбата на панагюрци на 30 април, защото аскерът и башибозукът навлизат в града. Всяка къща става крепост и именно същия ден башибозук и редовна войска нахуват в двора на родния дом на Райна Поп-Георгиева Футекова, като разсичат голямата дъбова порта, а свещеник Георги Футеков прави опит да ги умилостиви, но той е покосен от башибозушката ръка и загива в дома си, където е погребан в двора. Точно това принуждава малко по-късно, с цел да спаси своите роднини, Райна Поп-Георгиева Футекова да се предаде на османската власт. Следват месеци на голямо страдание и изпитание. Разкарвана е по затворите, от Панагюрище тя е отведена в Пловдивския затвор Иман Евине, където започват нескончаемите разпити и мъченията. Но тя се държи с голяма твърдост, упоритост и стоически на всички мъчения. Именно това заинтригува и голяма част от европейската обществена мисъл, Юджин Скайлер, Дженуари Алойсиус Магахан, и те се застъпват пред османската власт за освобождаване на панагюрската княгиня. На 31 юли 1876 година тя е освободена от затвора след тежките мъчения и има възможност да отиде да се учи в европейските учебни заведения. Тя избира и заминава за Русия. Тук тя завършва акушерство и можем да отбележим, че тя е първата професионална българка акушерка. През 1882 година Райна Поп-Георгиева Футекова се завръща в родното си Панагюрище и тук тя свързва живота с Васил Иванов Дипчев, местен деец, панагюрец, учител, участник в Априлското въстание. По време на първото голямо честване на Априлското въстание, 1901 година, Райна Поп-Георгиева Дипчева се включва с голямо усърдие. Тя възпроизвежда главното въстаническо знаме, като в един ъгъл е избродирано времето 1876 година, 1901 година и Райна Поп-Георгиева. Като в Панагюрище за тържествата присъства
целият министерски кабинет, присъства княз Фердинанд, присъстват всички интелектуалци, а нея я посрещат като истинска българска княгиня. И когато отправят едно слово към нея, че се покланят към делото, което тя е сътворила за нас българите, тя отговаря най-скромно, че нищо не е направила, а единственото нещо, което тя е направила, че е изпълнила своя дълг към отечеството си, което тя има щастието да го види свободно. Народната героиня Райна Поп-Георгиева Футекова-Дипчева, превърнала се в символ на българското родолюбие, борбеност и готовност за саможертва, умира на 29 юли 1917 година. Посещавайки музея на героинята, вие имате възможността да усетите духа на епохата и богатата историческа памет, съхранени в тази свята за българщината къща.